Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. Няколко дни след коледа, нашия екип ви пожелава от все сърце щастливи мигове, повече спокойствие, по-малко тревоги и разбира се здраве и чудесни емоции с вашите любими футболни отбори и заобщо с вашите любими спортове като цяло. Макар и периода да е празничен, актуалните теми в футбола разбира се продължават да се трупат. Една от тях е трансфера на Коди Гакпо в Ливерпул и това е основната тема на този епизод коментарите очакваме вие да ни напишете дали според вас Гакпо ще бъде успешен при Мърси Сайци, нужен ли бе този трансфер на Ливърпул, изобщо разумен ли е трансфера както от гледна точка на клуба, така и на самия футболист. Да започваме на Борда Гейм, останете с нас! За мен е напълно удачно да започнем видеото веднага с въпроса нужен ли е Коди Гакпо на Ливърпул. На фона, например, на вече немалкото малкото атакуващи играчи в отбора, сред които са Дарвин Нунес, Мохамед Салах, Диого Жота, Роберто Фирмино, Луис Диас привлечен само преди година, а пак Дарвин беше привлечен преди началото на сезона. Говорим за два трансфера в атаката в последната година и сега се прави още един. Фабио Карвалю, пък и други, защото реално не съм изброил младоците в нападението, на които Юрген Клоп също обича понякога да дава игрово време, макар и по-малко, но това е напълно обяснимо. Също така вече много пъти сме чували анализа и мнението, че Ливърпул има нужди в други линии от състава, като например в халфовата линия. Да не забравяме, че си стичащи договори през едното лято на 2023-та са на Би Кейта, Джеймс Милнър и Окслейд Чемберлейн. Джордан Хендерсън и Тиаго Кантера са отвъд 30-та си година. Да, на моменти продължават да показват доста добро ниво, но имат и своите минуси в играта. Тоест, те не са хора, на които ще разчиташ бъдещето, а точно това се търси. След като един отбор мине през един силен цикъл, да се потърси младост, освежаване, за да има наистина по-добра визия за следващите години, за развитие на отбора и нови успехи. Но именно съм написал освежаването на Халфовата линия, че много хора казват е приоритет за Юрген Клоп. Но макар там да не се инвестира сякаш толкова сериозно, както в нападателната линия, може би пък Клоп разчита именно на хора като Харверият, на Къртис Джонс, на това момче Стефан Байчетич, който направи Фурор в последните дни името му на Шумя, че точно те отвътре в клуба, без да са нужни инвестиции, се купуват хора отвън, че точно те ще развижат халфата линия и те ще бъдат бъдещето на полузащитата за Ливърпул. Някои хора биха се обърнали към защитата. Вярвам, биха казали, че все още няма адекватен заместник на Трент Александър Арнолд, или поне наполовина адекватен, наполовина на неговите качества, най-вече в атака. Джо Гомес се налага от време на време, когато Трент не може да играе да бъде на неговата позиция, но е спорно доколко там е особено ефективен и то постоянно ефективен. В някои мачове успява, разбира се. в центъра на защитата, да, Матив Ван Дайк и Кунате, но сякаш липсва четвърти много стабилен играч. Изобщо в отбрана също могат да бъдат намерени пробойни от гледна точка на състава за Ливърпул, но там отново не се инвестира. И дори така погледнато, не можем а, просто ей така с лека ръка да кажем този трансфер, Коди Гакпо не е нужен на Ливърпул, защото това е футболист, който всеки отбор предвид качествата и таланта му би искал да има в своя състав. Преди да продължа ви напомням, че начинът по който може да подкрепите нашия канал е като харесате този епизод, като го коментирате, като го споделяте и разбира се не на последно място по важност, като станете наши последователи, за да се приближим още повече до цифрата от 6000 абонати на Борда сега, вярвам, че за хората, които преди световното пърнесо в Катар не са били добре запознати с уменията, с качествата на Коди Гакпо и с неговото развитие, този трансфер може да изглежда прибързан. Вярвам, че има хора, които си казват, е, Ливър Боговияха в пет мача на световното и хайде, бързаме да го вземем, трябваше да се изчака повече. Смело обаче ви казвам, че не сте прави, ако имате подобна гледна точка. Дори правя сравнението с трансфера на Дарвин Нунес. Коди Гакпо в последните няколко сезона показва постоянно развитие. И това е видимо от всички, особено от големите футболни клубове и от скаутите на Ливърпул, със сигурност. За разлика от Дарвин Нунис, който, например, направи само един страхотен сезон в Бенфика и веднага беше привлечен и то за повече пари. Той за Коди Гакпо Ливърпул има много по-голяма база от статистика, от данни, от анализи, на които да стъпи и да вярва, че това е точният човек за отбора. Защото все пак говорим за ярък талант, който се развива през последните няколко години. Не за човек, който се е пръкнал буквално преди 3 месеца и а, изведнъв, изведнъж процъфтява само на световното първенство. Там всъщност се доказа неговия талант и неговия прогрес от последните няколко сезона. Говорим за един от най-вълнуващите млади атакуващи играчи в футбола, който е купен, забележете, само за около 40 милиона паунда, което за мен звучи наистина прекрасно. Това е момче само на 23 години, с потенциал, категорично се вижда, че той те първа има потенциал за развитие и шлифоване в неговата игра. И затова ще стане дума и в следващите минути. В видеото в следващите части, всяка част може да намерите отделно описана и може да си гледате отделно частите, а и може да ги намерите в нашето описание. Също така да не забравяме, че Коди Гаква отмъкна под носа на големия съперник Манчестър Юнайтед, което, колкото и на мен да не ми харесва и да не ми е никак приятно, вярвам, че придава една особена сладост за привържениците на Ливърпул и за доволство. този трансфер идва за мен в момент, в който мърсисайци категорично се нуждаят от подкрепления в атак. Защо? Разбира се, заради контузиите на Луис Диас и Диого Жота. Но следва да си зададем въпроса, ще се впише ли Гакпо при Сайци, точно както Луис Диас преди година. Защото знаем, че Диас го направи по феноменален начин. Беше супер полезен още при първите си няколко мача, първите няколко месеца, половин година в Ливърпул. Тоест летвата сега за Гаг е поставена много високо именно от Луис Диас. И дали самия нидерландец няма да се чувства задължен, че трябва да бъде на същото ниво. И веднага с влизането в състава да прави страхотни неща, вкарва голове, да дава асистенции и да дърпа Ливърпул напред, заедно с останалите си съотборници, защото не е ли точно такава идеята на трансфера. Същност създава се това впечатление именно при отсъствието на Жота и диваш, че сега Гакпо веднага буквално ще се превърне в титуляр в Хайда не във всеки матч, но поне през матч. Хубавото за Ливерпул е, че дори при Ситуация, в която имаме възстановени Диас и Жолта заедно с Салах, с Дарвин, с Фирмино с Фабио Карвало, с всички тези играчи, които са на линия за Юрген Клоп. Тъй като да не забравяме, че като позиция имаме дублиране между Луис Диас в случая между Коди Гакпо, дори Диого Жота на момента е използвам по-често от ляво, Фабио Карвалио играе там, Тоест .е. имаме 4 човека в офанзивната тройка, които предпочитат да играят в ляво. Такава е и предпочитаната позиция за Гакпо. Но дори при такова стечение на обстоятелството, хубавото за Ливерпул е, че Гакпо може да играе и на други позиции в атакуващата линия. На световното първенство Гакпо показа игрово разнообразие от чисто тактическа гледна точка, макар да е само на 23 години. Защото, както добре знаем, а и видяхме, в тактическата система на Луис Ван Гал отново липсваха изявените типични атакуващи крила. А трябва да правим съществена разлика между така наречените уингбекове и типичните атакуващи крила. Точно като такова Гакпо впечатли в последните години с екипа на Песе Вайнхоллен. Но за това след малко за ролята му на левия фланг. За да остане той в състава на Нидерландия, да има игрово време на първенството, да има своята важна роля, той трябваше да се адаптира, да намери начин да бъде полезен от вътрешността на игрището. Тъй като беше използван предимно като един от двамата атакуващи полузащитници в постройка 3-4-2-1 или когато тя беше с а, трима вътрешни халфове и само с двама а, изявени нападатели в предни позиции с подкрепата на Рунинг бековете Гакпо беше именно този изнесен малко по-назад нападател, но и в двата случая видяхме, че той се справи всъщност блестящо, отбеляза много важни попадения и за мен беше един от най-силните футболисти на първенството до отпадането на лалетата на четвъртфиналите срещу Аржентина. Връщайки се на позицията му на лявото крило за ПСВ, най-често трябва да кажем, а той я вземаше в постройка 4-3-3, която разбира се любима е любима и за Юрген Клоп. В Ливърпул в 159 мача Гакпо отбеляза 55 гола и даде 50 асистенции. Това са цифри, които няма как да умалуважим и са наистина впечатляващи. В Ливърпул ще се надяват на подобна възвръщаемост, но ще се надяват и да го виждат на различни позиции. Аз вярвам, че точно това ще бъде прогреса в неговата игра, в неговите умения през следващите години. Защото дори когато, да кажем, Клоп използва 4-2-3-1, изобщо няма да бъде а, много изненадващо, ако Гаку, предвид как тук във вътрешността за Нидерландия беше полезен, имаше въздействие върху мачовете, ако бъде използван точно като човека зад нападателя. Но той може да бъде използван и като, като централен нападател. Спрямо информациите, които сега се получават и от клуба, и като анализи на доста експерти, които следят Ливърпул внимателно, в Ливърпул вярват, че в близко бъдеще как може да се превърне в чудесен централен нападател, без значение, това е формацията, да бъде типична а, деветка, защото дори най-просто казано, да не забравяме, той е висок 188 см, той разполага с чисто физическите данни да бъде централен нападател а, и а, също така а, тази позиция не е никак чужда за Гакпо. Оказва се, че още през 2014 година... Ливърпул изпраща скаути, които наблюдават Гакпо в Академията на ПС Вайнтховен и тогава той изпълнява функцията точно на централен нападател. Тоест от много малък той знае какви са изискванията за този пост. А и определено до момента е демонстрирало, че има нужните качества да бъде изявен нападател в който и да е състав. Точно като един класен централен нападател, Гак поразполага с чудесен завършващ удар и вече го е доказал. Но за мен е много важно, че той не винаги използва много сила. Напротив, опитва да бъде прецизен, внимателен, в насочването на топката и го прави еднакво добре с двата крака, което разбира се, не умее всеки един футболист. Но аз често обичам да използвам този термин, че както е от играчите, които отвеждат топката в аглите. Сякаш с ръка, буквално описват траекторията, когато топката да мине към даден ъгъл, и се получават някои много красиви, много елегантни. Може би да не че толкова зрелищни гръмки попадения но пък има много висок процент на успеваемост, когато завършва, без значение дали го прави от близко или от далечно разстояние. Защото всъщност се счита, че неговата любима позиция за да завършва атаките е някъде около 20, 18, 17 метра около границата на наказателното поле. Често може да го видите да влиза по диагонала от крилото навътре, двойно подаване да осъществи с отборник и получавайки топката обратно, още с първото докосване, с вътрешната част, дали на лявото и на дясно стъпало, просто да стреля елегантно в някои от Получават се страхотни голове и за мен също е акцент, че той завършва с спокойствие. Не се панира, когато излезе на добра ситуация, а просто гледа къде е вратата, гледа къде е дълъ, да преодолее вратаря и да вкара. Това му е най-важното и така трябва да бъде. Разнообразни са позициите, на които играе, но също така и движенията му. Може да го видим да отвори широко на крилото, да даде широчина в играта на отбора си, да се върне към центъра, за да получи топката, след като отиграе веднага, тръгва обратно в предни позиции. Постоянно търси възможност да излезе зад защитата да използва празно пространство там и прави именно тези типични диагонални влизания, без значение дали дриблира с топката или е без нея и отново от търси начин да се вреже в нападението да изненада съперника. Той е именно остър, директен футболист, който винаги атакува и предизвиква защитата. В рамките на целия матч той задава нови и нови ребуси. Много рядко може да видите какво да си почива, да не тормози отбраната и това е изтощаващо за всяка една защита, когато имаш такъв Трън, който боя, постоянно те буде някъде и търси да те, да те пробие, Гакпо е точно такъв играч, който прави предимно прогресивни отигравания. Смея да твърдя, че в 8 от 10, да не кажа в 9 от 10 случая, когато получи топката, той търси да направи дрибъл напред, да направи подаване напред, но винаги да а, придвижи топката в по-предни позиции. Много рядко може да го видите, връща топката назад. Разбира се, разполага с великолепен дрибъл, с страхотна скорост, много резки движения и смяна на посоката. Смея да го сравня дори с Кириан Бате в някои отношения. Енергичен е и просто това е един футболист, когато можем да наречем постоянна заплаха за защитата на съперник. Завършвам с това, че Коди Гакво през този сезон вече доказа, че е така наречената двойна заплаха. Той не е просто атакуващ футболист, който вкарва много голове. Да, имаше 13 екипа на ПСВ Вайнетховен, но той вече като а, също доказателство и показател за прогреса в играта му е човек, който създава положение за своите съотборници. Не случайно има цели 17 асистенции, така че можеш от него а, да очакваш да вкара гол, но също и да направи голово положение за някой друг и така става все по-полезен за отбора си. Демонстрира той прогрес и при изпълнението на статични положения, не само на пряк свободни удари, откъдето има някои а, също много добри попадения и великолепни изстрели, но също така при изпълнението на корнери. Това е нещо, върху което, оказва се, така прочетох, е работил усилено в последните години и то дава резултат. И веднага а, пък се подсетих, че Ливърпул през последните години има научен подход към статичните положения. Работи с учени, с теория на вероятностите, с статистика, с проценти, за да подобри и този компонент от играта си. И тези а, две неща, ГАКПО и научен подход на Ливърпул при статични положения, може да си паснат много добре. Надали ще изпълнява корнери от самото начало, но кой знае, всичко се случва, зависи какво покаже и на тренировките, като прецизност на центриранията. Някои експерти сега казват, че Гакпо има проблеми ни срещу организирани защити, че няма чак толкова добро въздействие върху мачовете, когато срещу него е една добре окомплектована прибрана отбрана, че не намира достатъчно пространство, а на моменти е изолиран от играта. Окей, това със сигурност е минус и недостатък, но да не би да единственият атакуваш футболист такъв недостатък. За мен 80% от нападателите имат проблеми срещу добре прибрани защити. И за да си успешен срещу такива отбори, които играят по този начин, това, за това се изисква време, изисква се опит, рутина, ам, знание за това къде трябва да се пласираш, къде да застанеш, как да изненадаш отбраната, дори понякога да не търчиш като глама, както се казва. Тоест, Гако те първа може в това отношение също да прогресира. А явно, че има амбицията да го прави, защото до момента а, той е имал а, ежеседнични ежеседмични тактически тренировки с личен треньор, с който са гледали видео, а, неговото позициониране, чисто тактически как се е държал на игрището и какво трябва да прави в определени ситуации, в определени моменти от среща, за да бъде максимално полезен на своя отбор. След всичко казано тук, за мен Коди Гако безспорно е топ трансфер от страна на Ливърпул. Той един много добър футболист, но си остават вечните въпроси. Как ще бъде използван от Мърси Сайци, колко шансове ще получи още сега до края на сезона, може да я пренесе тази фантастична форма от ПСВ и Нидерландския национален отбор. Директно в Ливърпул, изобщо дали Ливърпул ще пасне на Гакпо и дали Гакпо ще пасне на Ливърпул. Благодарим ви, че бяхте с нас и за този епизод на Борда Гейм. До нови срещи!